Според вас, с какви мерки висшистите в България могат да се задържат, за да не имигрират в чужбина? Да им се предложи работа. Да си сменим българите менталитета. Това е най-важното, защото сме много опростяли, за съжаление, и простотията е надвиснала над всички нас. И затова по-интелигентният и по-умният ще отиде в чужбина. И аз да съм, а също съм висшистка. На 80 години съм и аз да съм, ако бях по-млада, щях да бъда наука. Само с по-добро заплащане, обективни конкурси, даване шанс на талантливите хора. С подобряване на всичко. Подобряване на младите да имат квартири, да имат добра работа, да имат добро заплащане. Просто трябва да последваме западния модел, в който там всичко уредено. Мерките трябва да има постоянство. Трябва да може да... Младите хора трябва да остават в България, защото тук е бъдещето. Тук може да се развиват, защото където и да отидат, винаги никой не може да ги... Че са слуги. Той тук си слуга, обаче там па си имаш проблем слуга. Най-напред с достойно заплащане, което трябва значително да се различава от минималната работна заплата, тъй като образованието е не само труд, но и много пари. И още нещо, може би с една добре развита икономика, която ще предлага добри работни места за тези хора.